Здравейте, приятели! Да изкажа някои съображения и днес по отношение на актуалните новини от Европа и света. Това, което се случи днес на практика, е потвърждение на факта, че в Европа нещата се развиват на две скорости. И този път, за съжаление, втората скорост не се дължи на нашите европейски партньори, а се дължи на нашия премиер, многоуважавания генерал-лейтенант, доктор Бойко Методиев Борисов. Какво се случи днес? 14 европейски страни, по думите на Туск, са изгонили или тепърво предстои да изгонят своите руски дипломати от своите страни. Сред тези страни, които днес са изгонили посланици, са Литва, Латвия, Естония, Франция, Италия, Германия, Полша, Чехия, коя беше още? Холандия и Дания, ако не греша. Освен това, бонус има и от Украина, 15 души са изгонени от Украина и, разбира се, американският президент, Съединените американски щати, гонят 60 руски дипломати. Всичко това се случва заради случая с отравянето на Сергей Скрипал в Солсбъри, Англия. Друго интересно нещо от днешния ден е изявлението на френския президент Макрон, който каза, най-общо казано, предавам думите му, че това, което... Момент, Кристина Матеева ме допълни, но не можах да видя какво. Това, което казва Макрон, е, че случилото се в Англия не може да бъде сравнено и надминава всичко, което до този момент се е случвало в този жанр, в тази сфера. И какво на практика означава това за нас и защо казвам, че това, което се случва, е, че България в момента включена втора европейска скорост, по-ниската европейска скорост, източната, или както написах в статуса към това клипче, към това включване, да го кажем, геополитическия вектор на България трайно се измества от запад към изток, северо-исток, т.е. към Москва. Темата с поведението на Борисов по отношение на Турция е отделна тема, която със сигурност е дълга и сложна и не може да бъде така вкарана в великобританския контекст с Скрипал, но тя не е маловажна. Да се върнем на Скрипал. Какво знаем за него още, освен това, за което си говорихме вчера? Скрипал има все повече данни, че най-вероятно е бил, казвам най-вероятно, защото все пак ми говоря на базата на медийни публикации, а не на базата на някакви документи, прочетени факти и така нататък, но в медиите доста често има обективни и напълно реални неща. Та, Скрипал най-вероятно е бил действащ все още агент или сътрудник на британските служби. Освен това, става ясно, че Скрипал е имал своите оперативни срещи с руското военно разузнаване, от посолство в Великобритания. Нещо друго тук ще вметна. Друго така паметно изказване от днес на британския външен министър Борис Джонсън е, че фактически руските посолства са оперирали и оперират, не са оперирали, а оперират като военни центрове за водене на война. Парафразирам, разбира се, но това е смисъл на неговото изказване от днес. Та, Скрипал най-вероятно е бил именно все още действащ агент от... Не агент, а сътрудник на британските служби, който, както вече е известно, е предавал и преподавал за устройството и за начина, по който руското военно разузнаване ГРУ действа по света. Като стана дума за ГРУ и за ФСБ, Федералната служба за безопасност, или тези наследника на КГБ, нека припомним, че съвсем успоредно с казуса Скрипал в Великобритания се развива и друг интересен казус, и то е казус с убийството на Глушков, който е виш служител, мисля, че беше заместник шеф в Аерофлот. Кое е интересното около
Глушков. Интересното е това, че в края на 90-те години той, ставайки директор на Аерофлот, изведнъж открива, най-грубо казано през създадена историята, че страшно много представителства на Аерофлот са на загуба. И започва масово да уволнява служители. Обаче в последствие се оказва, че точно това, че точно тези служители, които той уволнява, са сътрудници на ФСБ и сътрудници на ГРУ. Тоест, това, което Глушков прави, е, че той на практика разкарва безделница, да го кажем така, от службите, които под прикритието на Аерофлот, на представителствата на Аерофлот, на практика са финансирали, защото тези представителства са били на загуба, са финансирали дейността на руските служби. Връщаме се на темата с Скрипал. Скрипал не е единичен частен случай. Той е края, до този момент разбира се, края на поредица от убийства на руски емигранти в Великобритания, сред които са от Литвиненко през Гордиевски до съмнителната смърт на Березовски, нали, загинал при съмнителни обстоятелства. Дори някои подлагат на съмнение дали той изобщо е бил убит, но това е друга тема конспиративна, която също е извън конкретния контекст, а именно атентата срещу Скрипал. Та, поредица от тези убийства, политически убийства, включително на агенти на службите, или бивши агенти на службите, или вербовани отново агенти на службите, или просто проговорили агенти на службите на Съветския съюз и на Руската федерация, на практика довеждат нещата до там, че в момента британската полиция, по данни от медиите, разбира се, е провела поредица от срещи с руски емигранти в Великобритания, тъй като тяхната безопасност вече е под съмнение, т.е. те са застрашени в момента. И на фона на всичкото това, 14 страни от Европейския съюз предприемат много драстични дипломатически действия. Бих казал, това е най-големия от известно време насам, не знам с какво мога да го сравна, но и дипломатически, международен дипломатически скандал, при който до този момент 14 страни от Европейския съюз, Украина, Съединените американски щати гонат буквално десетки руски дипломати от страните си. На фона на всичкото това, ние връщаме се към България, управлявана от министър-председателя генерал-лейтенант доктор Бойко Методиев Борисов, се снишава, с което на практика излиза от европейския разговор за сигурността, нека го кажем така. Борисов, както и по отношение на Ердоган, така и по отношение на случая Скрипал или атаката в Солсбъри, заема една позиция, която на практика е междинна, наведено положение, да го кажем така, или по-запартер, още по-живописно да го опиша, в което той нито е с европейските ни партньори, нито е с Русия или, ако говорим за Турция, с Турция. Той се опитва да играе посредник, което е доста, да го кажем така, рискована роля за една малка държава, чиято сигурност не трябва да бъде вадена от цялостния контекст на нашето членство в Европейския съюз и в НАТО, но Борисов си позволява този експеримент и да видим докъде той ще ни докара. В заключение, това, което се сещам, е да цитирам един мой приятел от Фейсбук, който днес написа един интересен цитат от един детски български детски филм. Ролята, която премиера генерал-лейтенант доктор Бойко Методиев Борисов взема, е сравнима с репликата от този детски филм, в който филм се казва: посредникът ви е лайно. Тоест, така, без да искам да звуча обидно или драстично, но ми се струва, че играта, която Борисов играе в дълбоките води в момента, е рискована и опасна. И най-вероятно ще станем свидетели на това, т.е. много е вероятно да станем свидетели на това, как той се нагълтва много дълбоко с вода. Да видим дали съм прав или не. Това бяха моите 5 минути за днес. Благодаря ви. Сега отивам да си хвана метрото. Чао!